2004 година, съгласно Закона за народната просвета, техникумът по електротехника е преименуван в професионална гимназия по електротехника Георги Раковски, което име носи до днес. Сега училището разполага с модерно обзаведени лаборатории по електрически машини, електрически измервания, релейна защита, автоматизация, електрозадвижване и работилници по учебна и специална практика. За 50 години професионалното училище е дало на енергетиката редица талантливи и подготвени електротехници. В момента в него се обучават ученици по 3 специалности: електрообзавеждане на производството, електроенергетика и автоматизация на непрекъснати производства в 2 форми на обучение – дневна и самостоятелна. Специалност електрообзавеждане на производството дава знания и умения за конструиране, ремонт и експлоатация на електрическите съоръжения, машини, апарати и уредби. Специалистите, дипломирани в тази специалност, се развиват при монтажа и експлоатацията на електроенергийни съоръжения в производствените предприятия, при проектиране на електрически и осветителни уредби и електрообзавеждане. Специалността електроенергетика изучава единството и непрекъснатостта на процесите на производството, пренасенето и разпределението на електрическата енергия. Обучението по една от най-съвременните специалности автоматизация на непрекъснати производства се състои в съчетаване на знания по електротехника, аналогова и цифрова схемотехника, измервания и управление на различни технологични и електрически параметри. За да подсигури професионалната подготовка за възпитаниците си, училището поддържа партньорски отношения с фирмите Мини Марица Изток ЕАД, ЕСО ЕАД МЕР, град Стара Загора, ТЕЦ Марица Изток 2, Монтаж Инженеринг АД, Елконтрол Стара Загора, Загорка АД Стара Загора, Прогрес АД Стара Загора, Ставус 92, Ремотекс ЕАД град Раднево, ДЗУ Стара Загора. Приоритет в работата на училището са кандидатстването и дейностите по различни европейски проекти. В последните години професионална гимназия по електротехника се включи в множество проекти. Училището – територия на учениците. Клуб творчески интереси за изработване на съвременни дидактически средства за обучение. По националната програма модернизация на материалната база в училище бяха закупени нови столове, маси и монтирани бели дъски в учебните стаи. По националната програма модернизиране на системата за професионалното образование, по проекта качествена професионална подготовка, чрез модернизация на материалната база в училище, се обновиха и осъвремениха лабораториите и работилниците ни. Младите хора имат уникалната възможност да се обучават в съвременни кабинети и лаборатории. От тази учебна година в професионалната гимназия по електротехника Георги Раковски стартира проект «Успех». Сформирани са 8 клуба, 6 секции, 1 ателие и 1 студио, които имат за цел да обхванат свободното време на учениците и привлекат тяхното внимание в извънкласни форми в желано от тях направление и дейност. Голям интерес предизвикват клубовете Екораница, Млад еколог, Пътешественик, Аз фотографът, Архимед, секциите Историята на моя род, Историята на моето селище, Историята на българските институции и Градинарско студио. Класните и извънучилищните дейности са форма на организация и взаимодействие между дейността на учителя и учениците с цел осъществяване на конкретни задачи, свързани с удовлетворяване на интересите и творческите търсения на учениците извън държавните образователни изисквания за учебно съдържание.